Свински пуканки. Няма такова нещо. И супа втора употреба. Решавам аз, че ще правя свински пуканки, отивам в магазина и събирам къде и какво има кожа. Събираме кожа за цървули. Прибирам се в нас и започва подготовката. Трябва да нарежа кожата на малки парченца и естествено, кой ще ми помага? Аха, Йоан. Накъде без него? Това са корми от пасе. Слагаме сол. Айде, прави. Слагаме още черен пипер и така повече оцет, за да може да има малко по-киселко. Една хубава глава чесън, без да я режа, само намачкам скелетките, за да може да ги обелиме и ги хвърлям в тенджерата. Добре ли изглежда? Сипвам повече вода и така горе-долу около 50 минути да поври, за да може хубаво да умекнат кожичките. След това ги оставам да се охладят и отидат във фурната за около 4 часа на 100 градуса, за да се изсушат добре. В була, на който остана от кожичките, добавям малко нарязано месо с зеленчуци. За това я кръстих супа втора употреба, а и стана супер бързо, леко киселка, идеално. Така изглеждат вече изсушените кожички, които хвърлям набързо в много сгрят олио, за да могат да се пукнат и да станат хрупкави. Рецептата е супер бавна, но наистина си заслужава. Муцка.